за сега е забавно. Не знам. Дори това не искам да го мисля, защото не знам. Но се усещам много добре. И със сърцето ми казва, отиди, виж го, целуни го и си тръгни, примерно, както преди малко. Не знам. Хубаво ми е, оттам татка не иска много места. Аз питам какво ми трябва, нали, за да... Всъщност да, какво ми трябва, за да за съм уверена и спокойна? Идиот! Кафе пронто. Деван даря.